Тук е чугат на фланг. Нямат екзост. Тракам тях, тракам тях. Утвам ги, утвам ги, утвам ги. Давай вижте лута, вижте лута, вижте лута. Се е нафанах. Добре. Ние сме. Пази Марто, пази Марто. Хекарим. Оп, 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 Стаквам лето темпо, давайте. С темпото печелим. Езрел, езрел се на... Заедно играйте, заедно не се сплитвайте. Езрел, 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 езрел. Дабл са две имам. Не се сплитвайте, да, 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 сена, сена, сена. Това не ма фаш. Дайте, дайте, дайте. Къде отиде? Ета, та, та, та. А, не, за ме. Няма фаш, да знаете, игнет. Найс. Браво, то също не. Аз ще го фана, аз ще го фана. Нищо файна. Дед, райт. Найс. Браво, гай. Как го удари от зада, бъд. Реково ми телефон. Така много добре си играем стаковете, като... Да, аз ви казвам, че аз ги видях, че... Да, да се репозиционираме, като правят нещо такова винаги, защото... Аз ви казах, че веднага да фейси, ако... Екзоснаха ме също, да знаете. Екзоснаха ме. Найс, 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 найс. И сена няма флаш и хил, също. Вземи експито. Флаш. Мисля, че само Хекарим гост не са ползвали, всичко друго. Да, само Хекарим гост не ползва. Аз Серафин е много няма тежка. Еми няма. Не, той нямаше времето май. Защото не мога ганква. Не, то винаги си заслужава да попнеш гост, но това е много демч. Е, да, но той умря. Беше карма CC, той нямаше момент, в който да... А ние не го не ваншотнаха. Да. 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 Аз го и екзоснах за всеки случай. Серафин е твърде силна човек на такива скърмиши. Тук рутнах 4-ма. Плюс аз не мога повярвам това лето темпо, колко е unfair в тия неща. Искам да полквам се. Аз играя арф на лево едно. Окей. Господи мили, помогнете му на това момче. В банда тя така. Плаш. Трябва ги държим под кула за малко, че да мога да не фармят толкова. Аз трябва и да се стаквам пасива, което е... Винаги найс. Аз чаквам много да ме чукат на мид с тая лебан Хекарим. Аз ги полквам много тия между другото. Мога да ни ганкват, да. Аз съм... Можеш ли да избягаш? Не мога, не. Има твърде много демидж. Има флаш, но има твърде много демидж. Ако бяха тръгнали за теб, ще да мога да избягам. То, като имам W, ще ни спася от това. Да, да, той току-що ганкна бот. Ехе, то пиче го фризва това ли, бе, да? То психо. Точно върнах и го видяха. Бе, той не си е направил буто и гром пък се още. Моля го дави, бе, то много демидж е от минимум. Той пълната ме ще бар умре. Няма и флаш. Верно, тейкнал много. Ясно съм на много HP, но мисля, че мога да го ваншот. Или пък. Ми той пое доста от бота. Няма да можем. Да, не, че това ви говорят за топа. Кито там съм много гнус. Няма, няма стане. Той стъпя пасив, той се тази, че го пулвате. Той стъпя пасив, хилва, сега има Blood Thruster. Я той сега, какво ще прави? Какво ме с него ще... Нищо, ще търси или бута, не или се ресет. Аз си ресетвам. Его бъшват. Аз това мога да го убия сам тук. Да, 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 тук е в момент. Bottom is, опа, тук са. Тук са. Уарднали са там. Супер, той е дед. Едно Q е дед, найс. Бати го пак. Буквално е бати го пак. Много е глупа. Може да се опита поне да... Тук да се бие, не? Ай, това не е добре. Не, не, файне, файне. Те не мога ни убият 2 в 2. Лебанка е хвален трол, че цъка това. Много е зле. Да, да, тя бърна и двете, Марто, така ще. Да бе, само Ignite, аз не мога повярвам, че той на Ironit ли взима Ignite. Ма е много гадно ме. Но той има буквално още 5 минути да покажа, че е по-юсфул от типи. Аз съм... Много, много добър си е събеят. Е, Крима ме търси като баща му, ама аз май ще бакна... Той е ладно. Бакна, да. И гол съм между... Пи, че сега професионализъм ме знаеш, че съм вътре. Явно те знаеш, че си вътре. Како бе? Първия дракон е инфернал. То честно казвам, стоя на ми бот, не може да сме по-силни. Да. Имате и финото Йесус, да. Си бутуш човек, тази дори не си е бак, най-баква, има лош чаптер, така че... Марто е много по-силни. Аз имам и половин ниво пред нея.
А флашовете са след 20-15 секунди. Моля... Накъв таймер, да трябва да се лъжа. Горе-долу. 5 секунди преди моя. Аз имам и лут, така че ако шаковаме, Драган, отърли го ковите, не мога отвам от джунглата. Аз нямам лорд, Стилян, ако има лорд, може да го върна. Добре, само че трябва да чайде, защото не подлога. Като ги няма и нещо шават към Драгана, да, вече обвеш. Ми, не, те трябва да се ресетна, защото аз ресетнах. Няма как да ми остават фри ресет и да не ресетнах. Не го правят. Скътвър. Няма. Какво прави това? Шъваме лейва и мога гледаме за Дракон. Да. Искаш ли след Раптор? Искам да... Ей, те това много бързо свична. Мога ли върна штука, че ме страх от вихър? Не, не, ние отиваме директно към Дракон. Е така пора. Я ги обърите. Коня, ако пак е при мен, ще е много уирд. Тук е. О. Убива. Оре. Аре. Peace out. Да ти бокука нещастен. Знаеш какво мога направя? Нагъл ли си? Не. За 6. Чао. Или пък... Уиваш си дяло. Мисля, че съм 2 кампа до 6. След това може да накажем на банк на мид. Колко много се опитват, но не могат да ни направят нищо. Да. Това защото тия два сапорти, как да те направят. Я, плошенка, плошенка страна. Активирал съм? А, добре. Мои бисквитка си пускаш. Не, не, за малко по-малко мана ще изчакам бисквитките. А, ръката ми чу. Майка му да е. Няма да умре Кена, но файне. Да, какъв е май тук. Тихо ще е това как на отвери, то не знам. Аз имам и телепорт, след малко даже ще... Тук имаше портна. Е, сега ще на левел 6. Се кринч, ужас. Лебанка ли? Пано лутнах, върна си, взема Ива, идвам пешачката още е тук. Той преди 3 секунди взе скътъл и още седи там. Бах ти гнусната жаба. Тия хитерин кюта са много, много гадни. Аз имам 6. Не мисля, че има смисъл да пробваме да убиваме тая. Тя е много да, трудна да човек. Да. И аз дигам 6 сега. Тука гледаме между другото, гледаме нещо. О, ние сме, да. Той е слонът. Хекър е ме, топ със чогато, така че... Да, бийте. Мари, ме убива се. Трябва да взема асист само. Вижте сцена. Това торнадо не го видях, че ще идва да ява. Знаете, мисля да е бакна. Не, не, хекър има тука, не мога да агресирам за повече. Аз лутвам на бота, след 20 секунди съм на бота. Окей, ще си паза тогава. Дайте ми само на рисам. Няма лутва, да знам. Не, може би се не има флаш. А, само нищо, нищо, само ги дайте да дръпнат. Да, тя не флашна, точно така. Нищо, нищо, няма значение, само дайте да дръпнат и съдет. Още 5 секунди. Окей. Готов съм. Вижте ми лут. Сцена е словната. Сцената, сцената, сцената. Тя ще иска да ме убие. Лебанка може да е... да. Шидва? Лебанк не може да ме убие. Аз съм мъртъв. Ау... Ти май си файн там, но? Бикин си. Виждал съм го да ги убива. For some reason, да. Ако имаш емпауърд кил, мамка му. Аз изплащам частта на миньона. Те for some reason, да, знаеха, че го направим това. Имаме утове между другото на батлейн. Мога да играем с следствия дракон. Не, искаш и да я хванем. А, флаш е банк, Мартон, да знаеш. Окей. Okay. Ай, тенките забравих да сме на себе. Мамо... А, сега проблемът, че чогата има advantage TP над мене. Между другото, не е нужно да чакаш да си апгриднеш това, че да си смееш трикта. Да, зависи. А, то е он ми. Зависи много от линията. А, хекър има... Тръгваме. Мисля, да, при мен е хекът. Тръгваме. Сена няма самонари, ако може да се тръгнете сте топ. Хекър има при мен е... Добре, аз се връщам, аз някакво да правя там.
Дайте драгона, мен ми пускат рифт топна. Добре, ще вън бот лейф и отивам към дракон, има 10 дракон. Да, ние крашваме и взимаме плейта. Тоест тези имат плейта. Не, аз ще остана за плейта. Замете си го вие, на мен не ми търсят. Трябва. Обаче, те горе много ще... Те ще играят май за тяла. Много ме искаш, аз съм слаб, аз съм слаб. Въобще не очаквам. Да, ще искам само аз да взема дракон. Еми ако... Аз си позволи да... Не, той не иска. Лейва му е по-оферта, отколко да го убие. Да. Просто не очаквах да е на Essence, my bad. Сена е тук. Кое е здраво играе на Essence, то... Идват ни трима. Давайте бързо. Отивам към бързо. Чекриме има ут. Чекриме има ут. Бягай. Добре, лайснах и W-то. Бягайте, че хекси има ут. Само бягай от хекрима. Но ще ви търсят там, да знаете. Лебланка е тук, евентуално. Добре, аз си отивам към бота, не аз мисля да фащам мит лейв. Точно. Сега дайте да си сноубонаме лидовете и това. То ние сме толкова скейлинг, че то тия лидове... Точно, ще станат като 5 лида. Двам темата от са. Да. Я ланшот това бе. Или аз имам 6 секунди до мол. Или пак я ланшот това съм я играл. Все пак да я убием ако искате. Съжалявам. Здраво. Бланк липсва. Плейтове бот. Тук няма сена само на риба. Няма ли да я лутаме? Затова ще похода. Ще походя малко. Корвонта е Марто, мога си реклес. Търсим ли е здраве или не? Да. Много искам търета, бай дай. Рутната. Дай да го вземем. Дропнал съм агро. О, да я убием направо. Жив си. Тази. То се вижда. Къде е хекрим? Къде е хекрим? Не знам. Топ е. Урта, ние взимаме митко, те взимат топко. Тя беше клоу да земния. Нищо. Пак е окей, защото. Не взимай и плейтове бот. Аз май трябваше да оти хьоп. Не мога да ме убие сена. Аз фанквам долу. Добре, няма да го фанкваш ли? На бута нирванк е моля да го правам. Щом бако бота. Следи го бота, нямаме нищо, нямаме мана, нямаме. Окей. Ще си взема скатала тогава. Да хова ли да паза бот кула или би трябва? Е, ги въпнаха 3 обжекция, за да ни убиват. Ако можеш да пазиш бот кула, пази. Добре, мисля, че сте и отивам. Тя е на много, така че... Ано направихме коса на вас. Ако хекарим не е бот, аз мога да си портна долу. Няма да ме дагнат. Не, само клонинга е рутнах. Такова рутнах. Аз съм тук при тебе, имам флаш по принцип. Аз си портвам долу, май. Или ти убират джунглата и ще ме редайвнат, не съм сигурен. Аз съм тръгнал към тебе. Добре. Ма не знам дали имаш време за порта, ще убият майкота или? Не, бия е това, е тука портвам. Добре, ние тръгваме от ривър тогава, защото той може да е в нашата гора. Сим телепорт с 15, мога да и аз да дойдам, а ще съм много, много лейт. Ние ще фанем Езрава. Ого. Тя, хекерима е зад вас. Аз го стъннах, хекерима, знам че е зад нас. Добре бе, то ме ланшотва, братуват. Аз търся лут там. И аз гледам за нещо. Аз съм на контролър. Те ще играт май... Реда, не се ли на ред? Той мина през това. А хекър има къде? Никакъв шанс да е останал наред. Оля, той е наркоман той. Да бе. Имам двоен слоу. Той я пащам. Здравя някъде тук също. Найс. Лейвен и кула с Херот. Дрейк е 1.30. Аз бакам за... Аз качвам топ. Изплея ни тук е да удариме и третата кула. Да, даже ако мога да я взем, да я взем. Ай, я взема и третата, я удряме направо и да я взем. Без инхибитор. Задължително без инхиб. Добър лоб. Пази ме само. Да. Кулата и ресет за дрейк. И тичаме, да. Бак. Ще може един топлейф и ресетвам за дрейк. Правилно. Мантон, ако мога да взема към. Тук е чогата, Марс. Добре. Аз само ще взема рапторите и си тръгвам. Цъкаме драга, да не? Да. Имам Black Cleaver, така че сме мега гучи. Иска да се стакна джангъла е тъма вече. Аз стаквам пасива малко бавно тази игра, защото беше сложна лени в фаза. Аз ще типина там, така че Ward ще свали. 3 хейст. Е, бъде. Аз ще виж, че не съм спрял да се бия така последните 7 минути тази игра. Аз тотално забравих за това Sonar War. Я вижте. Тръгнал съм. Варднаха го. Ларчата ми трябва и на мен да тип ина. Чогата е ресет. Взимам лейва и тип ивам, да знаете. А, той е тип ина. Взимам лейва, идвам и аз си чакате малко. Добавете.
Играйте от един сайт, от един сайт. Това беше много лошо, съжалявам. Нищо, нищо. Просто нашия си отряд Team Company да сме заедно. А, добре, извън. Тук е грешка. В принцип е GIF Angle, but... Да, да, GIF Angle. Мога да опитам да стена просто към стената. Еми да, пройте просто от Pantheon Q и Seraphine Sona. Ма не рискувайте всичко. Те го бурта ти назад. Добре, файн, файн. Майба. Силата на този Team Comp е да сме заедно, да тръгваме от Ангел, да срещаме да... Сега. Страша ви кажа дали го гивам, ще взема преди Баран, кула. Преди Баран може да играем за... Да, сега да казвам гивам, а ти так му цък на телефон. Да, да. Майба. Така, преди Баран, добре, аз тичам бот. Преди Баран бот кула. Той Арч ще вземе, ние ще го ховърваме. Аз взема топ кула. Някой около мен да ме взема. Аз съм бот, аз съм бот, да. Аз трябва да ресетна са. Той е лард, май too much, не знам. Не, аз ги виждам. Аз чисто мида. Чуто хекарим. Виждаш хекарим, да. Точно. О, търсе от на мида, ама не знам дали е найс. Ние мога да ги турим. И се не на малко. То хума, те ходят така, че се едно хекарим. Давай. Е, най-бързите пръсти в дивия запад има тази сена. Гледам през тебе от... Да, флашна. Гледам през вас от нещо. Е, банк долу, да, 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 искате ли. Мога две не знам хекарим се още къде е. Имаме сера от... Къде е хекарим обаче? Това ми трябва да знам. Идам на Техюна. Не, много, но от сърце. Добре. Банк е тук. Ловам я. Рутвам я. А тя е дед, бе. Е, много каунтерплей имаш. Counterplay. Само малко ховър тук, защото мога да ни издумка. Кой ще ни издумка? Вие викам да транзишнвате. Аз съм бак. Или? Добре, ще ходам за вас. Айде. Мога да играем за втора май. Има лутове, да, файне. Той чисти лейва. Да, добре, махаме си. Те всички са е тук. Да махаме си. Ми... Аз съм пък тук. А, не му стигна рейндж, добре. Скътъл да вземем. Оп. Скътъл и към Баран. Ми трябва 200 голд, има ли как откъде взема 200 голд? Скътъл? Да, да. Още 140. О, нашите търсят файт. Идваме, идваме, идваме. Това nice. Пикове не търсят файти и те пикове може да се получат. Трябва към Раптори да тръгнат. Към Раптори? Тук го убиваме, да, убиваме ги май. Чакай. Това е дискъстинг. Браво, гайз. Това е дискъстинг. Това е дискъстинг. Бърнах, съм с най-здал. А те идват още, те идват още. Че няма мана, няма мана, няма мана. Трябва да ресетнем и да играем за Баран. Но има телепорти в тайга. Така че аз съм хекрима на фулмана тук. Хекрима си е на буто, направо отивам. Сетъпваме си Барон. Тук имат чоф. Мид пуш. Имат Езрел. Аз ще лутна лейва май на мида или? Идват към мен. Да, аз мога изчистя с едно пил. Аз. Добре, окей. Okay. Връщам. Оп, хекрим на мен. Там сам Марто, някой на Марто, трябва да клапснем за Марто. Ами то ние не го коврохме, не трябваше да сме при него. Ама той защо да, там? Да, хекър имутна, ами... Трябва да се разберем от къде ще играем. Да. Защото те го казват, че хекър им няма от... Да, ама трябва просто да го коваме, защото... Вижте... Не мога играем за правилата на две линии. Трябва да изчакаме... Мен ми е много трудно срещу този герой просто да... Ще ви хилна, стойте. Чакаме ясно. Да, няма какво правим, но... Чем да изчиста мида? Хекър има си бот сайд джунгл. Да, дебелата на топа. Мида, само мида чистим. Чугата има вижен тука, има вижен тука. Чиста? Не. Само чист. Не бъдри това. Феник ще е вирус. Просто си тичам. Не, няма бъдри. Какво? Е, то на сняпо ли ги мята тия, какво? Да. Брах. Мерси, Рая, това е много добър интерак. Добре, имаме ясо. Лебланки база. И няма телефон. Да, помощ. Жив съм. Много е гадно бе, човек. Е, вече имат вижен тук, между другото. Добре. Тук що го сложиха. Нали то... Як вижте? Взимам мид аз. Мале, тук ако бяхме всички умираха инста... Аз съм дед, между другото. Не си дед. А, всъщност си. Към мене ще шилдна? Ей, Сена ме шилдна. И не сме заедно. Не сме заедно. Но защо не сме заедно? Съберете се. Я, аз ги... Вижте ги тук, виж, вай от ми да? Трябва ми... Много е далече. Нищо, тук ги убиваме, виж.
Стилян е мъртъв, убийте, убийте чогът. Не, не можете. О, търси ме, то е мъртво, мъртво. Трудно ми е да стигна човек. Много ми е трудно. Брем, ловам те. Връщаме се. Има и дракон между другото. Я да обърнем към дракон. Е, кинаме на буквално на HP. Горе, не камитвайте, горе не камитвайте. Те мога изчистят между другото. На едно HP е пикулата в момента. Няма смисъл, Леблан и Сена са живи и е зрел идва към... Да. Добре. Аз имам TP 10. Махам се. Трябва играем просто заедно. Да не вземе правилата на две линии, а само на една. Пак аз сила дракон пълзваме заедно. Сплит пушва и ние да го хорвам и буквално го интим. Не, аз защото дойдох към мида, защото ти кажа, че ще отиш мида. А има телепорт на бот, Това е чогът. Да. Warting. Внимавайте е тука. То не е ли? Внимавайте там. Всички очи върху хекър има. Хекър има кога свалим, печелим играта. Заедно сме, да си играме компа заедно. 10 дуло, 10 дуло, 10 дуло. Идвам. Чакаме, Марто. Да, сплитнати сме пак. Идвам. Много си гадно, човек. Много сме сплитнати. Как ни пиквате, кръвич? Ресетнете играта. Добре, двама човека тръгнете нагоре, Стилян тръгна сам надолу. Да, защо Стилян тръгна? Защото няма как да кроснем отворе. Добре, все тая. След това ще го изговорим. Да. В смисъл, аз уж си казах, добре, той тръгна надолу, е така и аз трябва някакси да го ховерам, но нямаше какво да направя, че... Да. Спресам. Те имаха изолирани хора. Сега ще го оправим. Не, трябва да държим очи върху хекъри, моля ви. Той е герой, той просто си соло енгейджва за една секунда стига до баклайна, ще има 10 така movement speed. Добре, да държим очи. Вижън и очи върху хекъри. Име толкова много си за хекъри, един се изсипваме върху него. Това е. То идеята е да не се хвърля върху никой, защото ние сме петима на едно място. Просто петима на върху нас. Да, и ако се хвърли, просто го ланшотвам. Цъкне ръ, просто се расо на ръ и до там умря. За това стоим заедно. Да, трябва да пушваме лайвове. Пет топ. Мога да вземем кула, докато още са в база. Е, те са много бързи вече, това някой да направи. Ако шахме вземе кулата, шахме сме вече там. И това го има, да. Ма те са на мид пък. Не, то трябва да чистим лейвове. Трябва да бах, може да ли... си пазиме мид кулата. Да, да отида или Марто? Не, няма да пипаме топ кула, докато не свърши. Добре, двама да дефендват. Просто чистиме лейвове. Не трябва да ни свиджват с барон лейвове. Само трябва да се пазим и от дайвове. Това сега крима ни шатдаун на всичкото темпо. Не бе отвратителен, е този герой човек. Да. Това не е нормално. Ми оставите това, ако не можете да... Не, ще опитам поне още един лейв. Това сега взема там магиите и готово. Идвам да ви шадовам. Нямам ордове повече между другото, всичко е сложено. Спокойно. Аз имам чуше кубутна, ще на изчува като всякъде хекер. Аз имам уиндво. Не възможно да ни пушите. Идвам на тези лейвове. Аз не знам къде е хейкър им. На тях рам не им е плея. Тролят много си вействат барона, като не сайдват. А, добре, идват към мен. Минута и половина. Вижте хейкър има? Да, много лошо. Бил той. Не се бием, нали? Не. Той е много танкъв, много е труден за убиване. Той има 5 айтъм. Да. Това трябва много да го убием, че да умре. Бе, имаме и два... Те си тролват барона, това е файн. Да. Някой бот, кой за тая? Аз съм бот, ама някой трябва да хване. Аз ще хвана. Зрева твърдо решен. Зрева му трябва едно W да взема кулата. Ми той тръгва танк да билдва между другото. Това е хубаво. Вито май Борг беше плея тук. За ланшот ма. Аз си мисля да, че Борг плея. Я, вижте. Хека под нас, хека под нас. Да направят сандвич, да. Ако хекър им влезе... Пултвам, пултвате хекър им. Не, много е забърнен този герой. А, умре. Едно за две... Уърте ми, защото хекър има. Да, нямат уейв. Просто оцеляваме. Аз не ви разбрах. Рутна ги, да не те чейсват. Щом хекър им е ден, много им е трудно без него. Тя тука не бланк между другото на ваншот. Добре, баха ми може би да утна тук. Аз виндолвам просто виндолвам. Аз мога ли да ги утна? Не мисля, че мога да се бием. Даваме го този. Даваме го. Този го пазим. Свършим барона сега. Да, той е овер прити мъч.
Имаме хубав тайминг. Брат, си имам ревайс. Някой бакове е тук. А, само моя кросплей нам топкова между другото. Можем, да. Аз директно портвам, няма ти взимам лейва, ама портвам. Не, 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 нищо. Аз принцип, трябва ми база, ама имам телепорт. И сапортите ни в то хекер им трябва всички в нас. Значи вие да, като казвам трябва да се пазя, аз видях чугата, не видях хекерима и бях такова, ама той не е трета от чугата. Не ви разбрах просто. Той хекерима по-трима. Аз ще дефям и да и гес. Локдаунваме си хекерима и това. Той, те отговарят на нашия прешър, дайте пушнем още една. Хекерима е тук. Не. Именно. Има дракон 50. Да, мен ми трябва това. Добре, аз имам редемшън вече. Имаш ли откъде да селнеш нещо или не? Аз взимам бот, ресетвам и с типи. Добре. Да си взема това. Ама това типи много трудно може да вземе map control. Не, той шпорт не сейф някъде при нас. Има във бъж. Идваме, идваме към бота, идваме към бота. Ако утнеш сената е ланшот между. Камо. Да, ма хекър има. Рекловай, ние ще сложим лордове. Митнем за нея с ланшот и после с хекър имаш ланшот на нас. Мида, мида, мида. Мен сега ще ме търсят най-вероятно, аз имам гей преси. Ала към мен ще хилна? Имавай, да, хилнем, ама... Добре, хекър му утна, хекър му утна. Той литерали няма... Искате ли да почнем да хекър няма? Искате ли да почнем да дах с... Дрейк, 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 дрейк. Това е хилш, хекър няма... Аз съм спритнал от вас. Защо са на мит? Я, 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 чак, чак. Идваме, идваме към нас, бавно към нас, бавно към нас. Тук е чугат на фланг. Нямат екзост. Тракам тях, тракам тях. Утвам ги, утвам ги, утвам ги. Давай вижте ги. Лута, вижте лута, вижте лута. Се нахванах. Добре. Ние сме. Хекър ме много шредерен. Пази Марто. Хекър ме много шредерен. Хекър ме много шредерен. Браво, браво. Чоката, чоката, чоката. Чоката, има лута, има лута, има лута. Уважавай, има лута. Има ли ултимейт този? Нищо не мога да направя, нищо не мога да направя. Нищо не мога да направя. Брат, ти правиш много не. Пак бяхме спреднати, някак си пак ги бихме. Не, не, отговорихме на това, отговорихме на... Като дихме топа, май ни би играт. Не знам, аз литерали утнах 4 през чулата. Да, видях, видях. Той хекър има ултим, загуби играта, само това казвам. Беше отвратителен. Не мисля, че мога да е, или може? Може, може. Може, може, може. Без проблеми, без проблеми. Windows-ом, Ezreal и Endom-е. Абсолютно никакъв проблем. GG. Даже преди Ezreal да се е спаунал още. Че го Windows-ом за кеф е, така да му стане гадно. Я го пър... Айде, GG. И да поработим малко още на тоя комп и ми ще го изчистим. Тоя комп е много як, много мекър. Поред мен компа го играем много, просто около глупавия хекерим герой не играхме. Дайте да го банваме хекерима, моля. Да, съм съгласен. Дайте да го банваме. Просто такива герои могат да влизат в баклайна и да не умират. Не трябва такива да като Малфайт и хекерим много ни ще данват да. Комп. Отвратителни герои. Топките, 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 топките